Жертва на дама, мат с два офицера, идваща от защита Филидор. Брутална атака. Ето и цялата партия. Е4, Е5, кон F3, D6, C3, F5. Малко по-активно продължение от черна страна. Офицер C4, кон F6, D4, F по E, D по E, контратака, вземаме кончето, губим нашето конче, вземаме обратно. Г по F3. Съответно, белите решават да си запасят дамата за последващата атака. Кон C6, F4, офицер D7, офицер E3, дълго рокада, кон D2, топ E8. Дама F3, офицер F5. Черните почти са завършили развитието на всички техни фигури. Белите на ход 13 правят груба грешка. Защо дълго рокадо е груба грешка? Сега ще видите D5, всичко става напълно форсирано, атакуваме офицера. Офицер по D5, взема или отстъпва, няма никакво значение, защото следващия ход е експлозия. Бум! Дама по C3. Белите нямат избор след този ход, защото са шах и лимитирани от белополия офицер. Б по C3 трябва да приемат дамата и следва финален удар. Бум! Офицера 3. Мат. Последвайте ме и за още такива забавни примери.